Затова, колко строго е нужно да пазим себе си, за да не попаднем под влиянието на тази гибелна и душеразлагаща страст и да молим Бог да изтръгне от нас духа на сребролюбието. И трябва да се отдалечаваме не само от златото, среброто и имотите и да не се стараем да ги придобиваме, но и от всякакви излишни вещи, освен от най-необходимите, облекло, обувки, килия, посуда, инструменти за ръкоделие. И всичко това трябва да бъде ефтино, неукрасено, лесно намиращо се, просто, за да можем чрез това да избегнем светските удумвания, осъждания и сплетни. А истинската победа над недъга на сребролюбието и вещолюбието се състои в това, не само да не придобиваме имущество, но и да не желаем да притежаваме такова. Това ще ни придаде душевна чистота. Ако те надвива гневен помисъл, принуждавайки те към злопаметност и поощрявайки те към ярост, за да се отплатиш с зло за злото, сторено от някой оскърбител, тогава си спомни Господните думи: ако всеки от вас не прости на брата си съгрешенията му, и небесният ви Отец няма да ви прости съгрешенията ви, виж. Матей 18 глава, 35 стих, Марка 11 глава, 25 стих. Затова всеки желаещ да получи прошка за съгрешенията си най-напред трябва от цялото си сърце да прости на брата си. Защото ни е заповядано да просим от Господ опрощаване на дълговете ни при условие, че сами прощаваме на другите. И ако сами не простим, ясно е, че и на нас няма да ни бъде простено. Матей 6 глава 12 и 15 стих. При това трябва винаги да помним, че ако и да вършим някакво добро дело, но изпитваме гняв срещу някого, то това добро дело не ще има цена пред Бога. Казано е от отците: гневливият, дори и мъртвец да възкреси, молитвата му пак не ще бъде угодна на Бога. Впрочем, това е казано от отците само за сравнение и за посочване на гнусотата на молитвата на гневния, който, разбира се, не може да възкреси мъртвец. Затова не бива да се гневим, не трябва да правим на ближния зло не само с думи и постъпки, но дори и не бива да проявяваме и най-малки признаци на неприязън. Може и с поглед да оскърбим брата си, казват отците. Трябва да изкореняваме гневните помисли от сърцето си, което ще бъде пълно сърдечно прощаване. А голяма победа над гневния помисъл удържа този, който не само прощава, но и се моли за оскърбителя. Да се молим за брата, това е любов и прошка, а да призоваваме на помощ неговата молитва, това вече е смирение. По възможност, трябва да му правим и добро, и така ще бъде изпълнена заповедта на Христа: обичайте враговете си, благославяйте ония, които ви проклинат, добро правете на ония, които ви мразят, и молете се за ония, които ви обиждат и гонят. Матей 5 глава 44 стих. Затова Господ обещава на такива по-висока награда, отколкото на другите. Обещава не небесното царство, не само утешение и радост, както на другите, а осиновяване, за да бъдете, е казал той, синове на вашия Отец Небесен. Матей 5 глава 45 стих. Сам нашият Господ Иисус Христос, който ни е дал тази заповед и ни е обещал такава голяма награда за изпълнението и, както е получавал, така и сам е изпълнил това, давайки ни пример, та и ние, според възможностите си, да му подражаваме. Колко зло е претърпял той от иудеите за нас, грешниците. И не само не се е гневял срещу тях, но и се е молял за тях на своя Отец, казвайки: Отче, прости им този грях. Лука 23 глава 34 стих. И всички светии, които са вървели по този път, са получили от Бога благодат не само да не въздават за злото със зло на своите оскърбители, но и са им правили добро, молели са се за тях, прикривали са недостатъците им, радвали са се за изправянето им, и когато те са осъзнавали своите звини, са ги получавали с любовта си и с прошка. Ако скръбта идва от хора, трябва да я търпим благодушно, трябва да се молим за оскърбителите, както бе казано и преди, като твърдо знаем, че всичко се случва с нас, не без Божия промисъл, а Бог не устройва това за полза и за спасение на душите ни. Макар сега изпращаните ни скърби да ни изглеждат безполезни, впоследствие ще видим, че истински полезно за нас е не това, което ние самите желаем, а това, което Бог устройва. Затова не бива да се ръководим само от човешкото разсъждение, а трябва от цялата си душа да вярваме, че Бог вижда всичко и без Неговата воля нищо не може да се случи с нас, и че Той ни изпраща изкушения поради своята благодат, така като ги претърпим, да получим от Него победни венци. Без изкушение никой никога не може да получи венец, затова, намирайки се в изкушение, трябва да благодарим на Господ, нашия благодетел и Спасител.
Бог търпи всички немощи на човека, но не ще изтърпи онзи, който винаги роптае, и дори ще го накаже. Необходимо е да имаме полезна скръб за греховете ни, с добра надежда на Божието милосърдие чрез покаяние, като знаем, че няма грях, който да победи Божието човеколюбие, че то прощава всичко на онези, които се каят и се молят. Точно тази скръб се разтваря в радост, прави човека усърден във всяко добро и търпелив във всички страдания. Защото скръбта по Бога, казва апостолът, произвежда неизменно покаяние за спасение, 2 Коринтияни 7 глава 10 стих. Противоположната на тази скръб, която ни носи дявола, трябва да изгонваме от сърцето си с цялото си усърдие и да я унищожаваме, както и другите зли страсти, чрез молитва, четене, общуване и душеполезни беседи с благочестиви хора. Защото скръбта, която не е по Бога, е причина за цялото зло. И ако продължи в нас, ще се превърне в отчаяние, ще направи душата пуста и унила, слаба, нетърпелива и ленива по отношение на молитвата и четенето. Когато ни нападне силно духът на унинието, тогава на душата й предстои голям подвиг. Жесток и тежък е този дух на унинието, още повече, че се съединява с скръбния дух и го подпомага. Особено тежък е той за пребиваващите в безмълвие. Когато такива жестоки вълни се надигнат срещу душата, човек губи надежда, че някога ще се избави от тях, понеже врагът му внушава, че ако днес му е така тежко, то утре и по-нататък ще бъде още помъчително, че той е изоставен от Бога, че Бог не се грижи за него, че това се случва с него без участието на Божия промисъл, и се случва единствено и само с него, а с другите нищо подобно не се е случвало и не се случва. Но това не е така, не е така. Като чедолюбив Отец, поради любовта си, Господ допуска такава духовна пръчка не само за нас, грешните, но и за своите свети избраници, които от създаването на света са му благоугодили, с цел преуспяване в добродетелите. И скоро настъпва промяна в състоянието на нашия дух, получава се Божия милост, а след това и утешение. И подобно на това, както в дни на скръбни изпитания човек не се надява да продължи подвига си, тъй като врагът му показва всичко хубаво в лоша светлина, точно по същия начин, след промяна на тези обстоятелства, всичко му се представя в добър вид, всички скърби, сякаш не ги е имало. Той става по-усърден към извършването на добро и се учудва на промяната към по-доброто. Тогава той не ще поиска вече да отстъпи от добродетелния път. Ще разбере, че сам Господ, поради милостта си, му устройва това за полза и за назидание и поради неизказаната си любов допуска изкушението, с цел неговото усъвършенстване. Той се разпалва от любов към Бога, твърдо помнейки, че верен е Бог, който не ще остави да бъдем изкушени повече от силата ни, виж 1 Коринтияни 10 глава 13 стих. Без Божие допущение врагът не може сам да ни причини нищо. Той опечалява духа ни не толкова, колкото би му се искало, а колкото му позволи Бог. Тъкмо тогава и е необходимо да положиш усилия, за да не изпаднеш в отчаяние, да се прилепиш, колкото ти позволяват силите, към молитвата, и ако може, да коленичиш ничком по време на молитва, което е много полезно. Моли се тогава с молитвата на Варсанофий Велики: Господи, ти виждаш скръбта ми, помилуй ме, Боже, помогни на мен, грешния. Или както заповядва Симеон Нови Богослов: не допускай върху мен, владико, изкушение или скръб, или болест, надвишаващи силите ми, а ми дай сила и крепкост, та да мога да понеса всичко с благодарност. А понякога се моли така, както Григорий Синаит е наредил да се молим против тази страст, т.е. като повдигнеш очи към небето и като протегнеш ръце към висините. Защото той, Григорий, е наричал тези две страсти, блудство и унинието, жестоки. И като се подвизаваш така, проявявай усърдие, доколкото е възможно, към четенето, а също така изпълнявай ръкоделието, тъй като и едното, и другото служат като големи помощници по време на подобна борба. Понякога и по време на тези занимания се случва страстта да не те напусне. Тогава прибегни към молитвата още по-усърдно и с още по-голямо умиление. А против духа на неблагодарността и хулата казвай така: изчезни от мен, Сатана. На моя Господ Бог ще се поклоня и само на Него ще служа. Приемам с благодарност всички изпратени ми болести и скърби, като изпратени от Него за изцеление на моите съгрешения, съгласно написаното: покорявам се на гневът Господен, защото съм сгрешил пред Него. Више Махей 7 глава 9 стих.
Нека неблагодарността и хорите да се върнат върху твоята глава, Сатана, и Господ да припише това на теб. Изчезни от мен. Бог, който ме е създал по свой образ и подобие, да те премахне.